Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Това е Посетител на 7 сутринта. Аз съм Румен Йовчев. Здравейте! Очаква се новият министерски съвет да проведе първото си заседание. Кабинетът беше гласуван вчера в Народното събрание и получи подкрепата на 131 от депутатите. Това е първото ротационно правителство в историята на България. След 9 месеца на поста министър-председател трябва да застане Мария Габриел. За това се договориха двете най-големи формации в парламента. Най-неотложната задача пред новото управление е изготвянето и приемането на бюджет. Това стана ясно от думите на премиера Николай Денков. Друга неотложна задача е да бъдат съставени екипите в министерствата, тъй като вчера бяха освободени заместник министрите от служебния кабинет, а това, по думите му, ще попречи на работата на редовния. Това той заяви и при приемането на властта от служебното правителство. Аз действително не разбрах какъв е смисъл на този акт да бъдат освободени всички заместник министри с едно или две изключения днес, което очевидно създава проблем за работата на новия кабинет и очевидно не помага за да имаме приемственост както по приоритети, така и по отношение на многобройните ежедневни дейности, които всеки един министър ще трябва да се справи през следващия период. Днес се очаква да бъде достигнат пика на покачване на водите на река Днепър след взривяването на язовирната стена на Нова Каховка. Около 42 000 души са в риск от наводнение и от контролираните от Украйна територии и от контролираните от Русия. Съветът за сигурност заседава за ситуацията, а Киев и Москва си размениха взаимни обвинения. Сателитни снимки показват мащаба на опустошението след взривяването на язовира Нова Каховка и как цели села са заляти от приливната вълна по течението на река Днепър. В град Херсон, на 60 км от язовира надолу по течението на река Днепър, нивото на водата е 3,5 метра. Хората от 80 населени места се евакуираха с автобуси, влакове и лични автомобили. Снощи в Херсон е имало обстрел точно към районите, от които се евакуират цивилни. Жители на Нова Каховка в контролираните от Русия територии са решили да останат по домовете си, въпреки заповедта за евакуация. От Запорожката атомна електроцентрала заявиха, че няма опасност за охлаждане на реакторите. Женевската конвенция забранява язовирите да са мишена на военни действия. Украинският президент Володимир Зеленски заяви, че украински прокурори вече са в контакт с Международния наказателен съд за взривяването на язовира. Целият свят ще узнае за руското военно престъпление. Подобно нарочно унищожение на язовира от страна на руските окупатори е екологична бомба за масово унищожение. В името на собствената ни сигурност светът трябва да знае, че Русия не може да се измъкне сред такъв терор. Иран отвори посолството си в Саудитска Арабия след 7 години на скъсване на отношенията. Възобновяването на дипломатическите връзки между Техеран и Рияд е част от постигнатото през март споразумение с посредничеството на Китай. Посолството на Иран беше отворено отново в дипломатическия квартал на Рияд с тържествена церемония. Саудитска Арабия преустанови отношенията с Ислямската република през 2016 година след атаки срещу саудитски дипломатически мисии, извършени от ирански протестиращи, възмутени от екзекуцията в кралството на влиятелен шиитски духовник. Шиитски Иран и Сунитското кралство са основни съперници в Близкия изток, а съперничеството между тях е в основата на редица конфликти в региона. Отварянето на посолството на Иран в Рияд съвпада с визитата в Саудитска Арабия на американския държавен секретар Антони Блинкън, чиято цел е да демонстрира затоплянето на отношенията с кралството. Саудитска Арабия все още не е обявила датата за отварянето на посолството си в Техеран. Залезът в американския щат Охайо беше необичайно красив снощи. Причината обаче не е природен феномен, а горските пожари в Канада. Слънцето се отсвети в ярко червено заради канадските горски пожари и пушекът от тях, който достигна Съединените американски щати. В много райони е отчетено влошено качество на въздуха. Властите призоваха хората с дихателни проблеми, възрастните и най-малките да не излизат от домовете си. Очаква се днес червено-розовата окраска на слънцето да бъде още по-ярка. 88 горски пожара бушуват в Канада.
Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.